Кое е по-добре? Ти се гордееш, си наркоман, на мен си тръгнал да ми говори, че аз пия алкохол. Аз пия за кеф, а ти си пил от зависимост. Разбираш ли? Ти си бил някакви работи от зависимости. Разбираш ли? Таке курви ще бе цял живот, няма да разберете какво е майчина любов, какво е женска любов, какво е такова. Така, цял живот ще си замествате емоционалните нужди, цял живот, тъжни, много тъжни, много тъжни, руси, парцали, къде го ибал цяла София, цяла Софийска област го ибало и ти ще ми са пали, че си падал някаква курва, която може да си я плати всеки, разбираш ли, мога да изсера на тази в устата, разбираш ли. Сега ще я поръчам за 2000 евра, ще изсера в устата, разбираш. И ти захвали, че си бал някаква курва, която аз мога да изсера за 2000 евра в устата, разбираш. Аз не съм виждал, я ме отвори левела, путка майна, насрана. Я ме отвори левела. Дали не съм виждала 2000 евра? Дали не съм? Етке като тебе шматки съм ги хранила, разбираш. И ще искаш да отипус един лъв, да имаш, да хапнеш, така да си хапнеш. Искаш ли да ти пусна едно лъвче? Искаш ли? Ти няма изобщо да ти дадат. Искаш ли да ти пусна едно лъвче, да имаш какво да ядеш утре? Ти на мен че си гладен си. За да дойдеш до TikTok, да стигнеш до TikTok, нали го име? Голямата звезда, Стоян Колев, дойде в TikTok да проси розички. Шматроки. Без приемане. Слушай малко, Вероника, утре отиди и му хвърли един лъв. Ще отида да му хвърлям, жал ми е за него, бе, човек. Жал ми е за него. Аз го гледам по цял ден, се моли на Кирил и Даров, моли се на Вовата, моли се на тоя, на ония, защото те шматките радваха ти самата една-две седмици, ама то вече те издеянват хората, те са на нормални заплати, те не могат да те поддържат. Разбираш ли? При мен има левели, които ме поддържат цял живот. Нормални заплати са твоите, те са работници и такива обикновени хора. При мен няма обикновени хора. Какви хора има при тебе? Тежък андерграунд, курви, проститутки, много тежки схемаджи. Само курви, които са ебани, влачени, превлачени. Екшен курви, има много голяма разлика. Да. Какво определяш като екшен курва? Само ще ме помоля малко по-малко да се карате. Ние не се караме, ние разговаряме в момента. Да, разговаряйте като запомня. Благодаря. Разговаряйте като на екшен курва. Искаш ли да чуеш? Да. Искаш ли да чуеш дефиницията на екшен курва? Курвата колкото повече иска да се чувства генгста, толкова по-готино и става, разбираш ли? В смисъл, когато почва да ти сериозно ли един бивш наркоман? Чакай малко. Да започнем от там. Бивш наркоман се чувства генгста. Няма така дефиниция бивш наркоман. Вика си курва, отдал БГ, и ти се чувстваш вече Бога за рога. Ти изобщо не си наясно с историята на човека. Няма такова нещо. Напротив, аз много добре те знам. Аз живеех в Англия, когато съм те гледала от тебе. И ти си известен с едно чупане на климатици, едно мине на джамове. Моят живот не е минал на видео, стерео, разбираш ли? И как? Аз съм те гледала, аз ти бях фенка на простотията. Простотията е била 2 пъти по 2 месеца. Ами да, така. Ти не знаеш изобщо. Ти сега учиш хората на нещо умно ли? Да. Ти нямаш представа кой съм аз. Разбираш ли? Кой си ти? Курво. Аз съм 50 цент. Курво не е. Пияница мога да ми кажеш, ма курво не. Пияница е изключителна пияница. Даже имаш нужда да сменят кръвта. Така вече може да се разбереме. Курвана е она руста мастия, къде е до тебе. Путката е мирише на премиум. Казвам ти го да го знаеш. Добре, бе, какво ме интересува? Яш на половин София чоребетата. Яш, Стояне, много си топ. Така, друго какво имаш да кажеш? А вие верно сте родени един за друг. Не спирайте да бавлявате. Той ял путката на половин София. Как мога да се радваш и да се гордееш с жена до тебе, която е била цяла София срещу заплащане, разбираш, и ти се гордееш с това, че до тебе седи жена, която всеки може да си поръча и всеки може да има. Ти какви ценности имаш, бе? Ти в каква колиба си живял? Ти майка, баща имал ли си? Майка, баща имал ли си да те научат, примерно, че... Не бе, ти имаш и някакви ценности в този живот или само те интересуват парите и лудницата? Парите, лудницата, белото и алкохола. Нещо друго интересува ли те в този живот?
Бабо, Те чакай, са чакай. карат Нещо се едно друго и интересува ли те в този живот? Ти седиш и ми се хвалиш в момента с курва, която се е бали цяла София, се е бали за 80 евро. И аз мога да си я поръчам и да ми дойде. 2000 евро и давам, тя ще дойде до Плевен. Разбираш ли? И ще й набивам салами, суджуци и салам камче в путката. Разбираш ли? Виждате ли колко сте елементарни? Виждаш колко нямате ценности? Виждаш колко си нисък? Ниска топка си, Стояне. Разбираш ли? Ниска топка. Цървули. Ти и е так. Курва, русата с екстеншените, къде най-вероятно няма естествени цици, няма естествени мигли, няма естествени джуки, няма естествени скули, няма естествена коса, няма естествени ногти, няма естествено нищо по нея, ама ти си легнал там и ми седиш и ми величаеш. Какво ми величаеш, цървул? Какво ми величаеш? Какво величаеш ти, цървул? На кое величаеш? Какво величаеш? Че лапаш, че лижеш путката на половин София. Половин София минава оттам и се празнила оттам и той яде путката на така курва. Разбираш ли? И какво ми се правиш? На какъв се правиш? На какъв се правиш? С това ли се гордееш? Нещастник. С това ли се гордееш? Майка ти, ако беше така, щеш ли да се гордееш? Цървул. Ни малко бе, пекинес. Няма пекинес. Ела до Плевен да виж дали съм пекинес. Ела до Плевен, кам ти, ако не ти разбия главата. Аз ако не ти разбия главата, централно в Плевен, на часовниката чакам. Когато искаш. Когато искаш, заповядай да видиш ти путка. Да видиш ти путка. Ай, ела. Искаш майцина едно в едно, тейрима. Искаш да се бориш. Жалък си ми. Тъжен си ми. Казвам ти го, тъжен си ми. Тъжна история си ми. Малко си ми тъжна история, заклявам се. Малко си ми тъжна история. Хора, които са хвалите с путки, които са ебали цяла София за 80 евро. Ама аз бръмча на 20, не на бабички. Спри се, казах ти го. Виж колко си прост. Това те определя като една шматка. Един тапанат. И вчера се хваляше с някакви маджуни. Ти си на 30 и колко години си бе? Маджуна е затворен. Казвам ти. И вече не ти става хуй от наркотиците. Не става, маджуна е затворен. Той ще се отвори, знаеш кога? Когато дойдат още две. Тогава вече ще трябва да има бонус. Чудесно. Маджуна е там, искаш ли ти го покажа? Не отворен. Чудесно. Ти мислиш за моя маджур, си го запомнила преди една седмица. Това е притеснително. Стояне. Облизвай се, осмуквай се, ти устата ти изгоря от ракия. Това е текила. Вие нямате пари да си позволите текила да пиете. Може да си позволявате домашна ракия да пиете. Текила, много тежък алкохолизъм, направо ти изгорят кътници. Ужас. Ами не всеки може да пие текила, това е пияч, не е пиандурник. Който от сутринта иска в ДНК-то. Слушай малко, ела ми едно в едно да ти еба майката аз на тебе. Ще псуваш. Кой те създаде такова вулгарно псе в Плевен? Искаш ли да дойда в София? Кажи ми къде се намираш в София. Искам да дойдеш тук пред хотела и да правиш циркови, да ти извикаме 112 да те вържат, да те закарат в улица. Да пратят до нас, като ще си мисля. Махай се от тук с това изгорялото кокче, ще ти еба майката курвенска. Мълчи там и лапай. Разбираш ли? Ти си там да лапаш. Ще ти еба и изгорелия кок, ще ти еба и екстеншените умрели. Ако не са направите да се набухат с филтри, милтри и така нататък, приличате на газа ми в профил. Разбираш ли? Даже газа ми, даже не искам да си обиждам газа ми в профил. Разбираш ли, защото газа ми е топ. Газа ми е топа на топа, няма да ми говориш. Стояне, слушай ме малко. Ти ако ме видиш, казвам ти го. Слушаш ме много внимателно. Мурво някой да се представи. Ти ако ме видиш, аз ти казвам, че ти Плевен няма да напуснеш. И тогава какво ще правя, бе, цървул? Ще трябва да дундуркам, като бебенце ще трябва да гледам. Слушай, никой не може да изтраи тебе. Така ли? Докато се занимава с курви, естествено, че никой няма да занимава. Разбираш ли? Такива парцали, къде ги провлачили. Това направило 90 аборта в живота си. 90 аборта в живота си е направило. 90 аборта поне има това чучело до тебе. Майка му и баща му сигурно, ако са умрели, се обръщат в гроба. Не знаят къде се намират, разбираш ли? Не знаят къде се намират и какво са създали. Чучело,
което да ходи да лапа пичките на някой за някакви парички. Вероника, Не вали срам, бе, не вали срам, бе. Аз излизам се тай. Аз направо даже тя играта е свършила. Аре ще ви ева майката на всички цървули тук. Казвам ти го честно. Изчакай, сега ще добавя роузи. Не тръгвай. Моля. Добави ми